Жабокът и лисицата. Имало едно време в едно езеро малко жабче. То било много смело и хитро. Един ден жабокът решил да отиде на разходка в гората. Докато скача между листата, срещнал хитрата лисица. «Къде си тръгнал, малко жабче?» попитала тя. «Да разгледам света», отговорил жабокът. Лисицата измислила план. «Ами ако ти покажа пътя към най-вкусните плодове?» казала тя. Жабокът се съгласил. Те вървели заедно, докато стигнали до една поляна. «Вземи тези плодове», рекла лисицата. «Но бъди внимателен, има опасности». Жабокът взел плодовете и благодарил. После казал: «Благодаря ти, лисице, но аз имам една тайна». «Коя?» попитала тя. «Аз мога да скоча много високо и да избягам, ако ме заплашват». Лисицата се усмихнала. «Хубаво е да си умен и бърз, жабче». От тогава жабокът и лисицата станали приятели и често се срещали на поляната.